приемственост при нас твърдо ще има и това, че до мен е адмирал Евтимов и постоянният секретар Ластърджев е доказателство. Няма да извършваме каквито и да е промени в състава надолу в Министерството на отбраната. Освен ако няма доказани злоупотреби. Няма модерна армия без достатъчно финансово осигуряване. Това, че е служебен кабинет, не значи, че ние не трябва да спазваме законите. Законите не правят разлика между служебен и редовен кабинет, а те са за изпълнение. Тази връзка ние ще участваме в подготовката на процедурата, бюджетната процедура, в която ще заложим 2% от брутния вътрешен продукт да бъде заделен за разходи за отбрана още през 2023 година. Това е едно от условията, за да искаме по-ускорена модернизация на българската армия. Както знаете, има план от 2014 година до 2024 година да достигне 2%. Аз ви казах, че нашата цел е тези 2% да бъдат достигнати още през следващата година. Това ще осигури допълнителни средства от порядъка на 100-140 милиона допълнително само за модернизацията на българската армия. Ще инициираме и създаването на набирателна сметка или така наречения фонд за отбрана. Целта на тази сметка е всички средства, които в края на годината не са реализирани по проектите за модернизация, да се натрупват в тази набирателна сметка и следващата година да могат да се използват. Сега тези средства се връщат в централния бюджет. Следващата година същите средства се отпущат на Министерството на отбраната. Крайно недостатъчни са. Ще инициираме и законодателни промени. Както знаете, през 2010 година в Закона за отбраната и въоръжените сили на Република България бяха въведени прагове. Министърът да дава разрешение за инвестиционни проекти до 50 милиона лева, Министерски съвет с решение между 50 и 100 милиона лева, а Народното събрание над 100 милиона. Само за последната година инфлацията е 17%. Това ограничава възможностите на внасянето на инвестиционни проекти по тези прагове. Затова считам, че е необходимо тези прагове да бъдат осъвременени, а да ни кажа и да бъдат премахнати. По отношение на спешността в модернизацията на българската армия, за мен най-спешният проект е проектът за сухопътни войски. Придобиване на бойна техника за батальонна група. Това е най-спешният проект, по който трябва да се вземе отношение. Можем да го направим в времето до конституиране на Народното събрание. Другият спешен проект е офертата за втория транш F-16. Нашия екип ще работи с пълни усилия за реализиране и на тази част от проекта за модернизация за придобиване на нов тип боен самолет. По отношение на плана за освобождаване на военнослужащи, придобили право на пенсия. Първо искам да кажа, че тези 10% са критични и не са толкова критични за българската армия. Много лесно е да бъдат освободени хората, много трудно ще намерим заместници с такава експертиза, каквато те притежават. Това са хора с опит и експертиза, която не се дава от цивилния живот. Така че много внимателно трябва да се подходи към всеки един случай. Изтребителната авиация е в изключително тежко положение. Остатъчният ресурс на самолетите МиГ-29 ни позволяват да носим въздушно дежурство, т.е. дежурство по Air Policing, до средата на 2023 година. Предприели сме мерки, провел съм разговор с полската страна за евентуален ремонт на двигатели, на 6 броя двигатели за МиГ-29. Това обаче не е решение на проблема. Проблема, който се задава е, че следващите 3-4 години съществува реална опасност ние да не можем да си носим бойното дежурство сами. Причината е както войната в Украина и наложените санкции по отношение на ремонтите на руска техника,
така и закъснението в договора за F-16. Разглеждам всякакви възможни усилия, варианти, полагам и усилия. Имал съм срещи с представители на, с посолство на различни страни и сме подготвили, сме изпратили писма за искане на информация дали може да ни бъдат предоставени самолети на лизинг, съответно с обучение на инженеротехнически състав, летателен състав, като тази информация, след като бъде събрана, ще бъде представена на комисията по отбрана в следващия парламент, след като бъде конституирана. Така мисля, че е най-честно, най-откровено, за да се знае какво е реалното положение. Другото нещо, което констатирахме, е забавянето в откриването на сметка в Федералната банка на САЩ. Средствата, които бяха от доверителния фонд и са в доверителния фонд за закупване на самолети F-16, не са прехвърлени в сметка в Федералната банка в САЩ. По данни от Министерството на финансите, загубите от лихви са от порядъка на 10 милиона долара. При условие, че се борим за всеки един лев, за всяка една стотинка, за да има възможност българската армия да направи крачка напред в модернизацията си, считам, че това не е допустимо. Предните правителства са внасяли предложение за ратифициране на такъв договор в Народното събрание. За съжаление, до ратификация по една или друга причина не се е стигнало. Най-вероятна причина, според мен, е честата смяна в парламенти, т.е. избори, парламент, избори, парламент и липса на технологично време се разгледат така внесените документи в Народното събрание. В Министерството на отбраната е изготвен инвестиционен план програма. Той покрива в общи линии доложените от мене на Консултативен съвет за национална сигурност на 25 февруари. Когато по инициатива на президента аз брифирах политическите парламентарно представените политически партии за реалното състояние на способностите в българската армия и предложих един набор от приоритетни проекти, които да се развиват. И те бяха одобрени, приети с разбиране. Конкретно въпроса в сухопътния домен, тогава говорихме не само за основна бойна техника на сухопътни войски, а също така говорихме за 155 мм гаубици, системи за залпов огън, като системата HIMARS, която е популярна последък. Говорим за безпилотни летателни средства, които да служат за наблюдение, целеразкриване, целеуказание, наблюдение от стрелбата. И тук искам да подчертая, че в ход е обществена поръчка за безпилотни летателни средства на сухопътни войски, за която надявам се скоро да стане факт. И благодаря на министъра Стоянов за ангажимента, който в кратки дни показа желание оперативно да се движат въпросите. Така че наред с големите проекти, за които се спомена и за които обществото е добре информирано, в Министерството на отбраната се работи по редица проекти, които допълват необходимия набор способности. Проблема, както и министъра изтъкна, е, че крайната реализация на всеки проект е основно на базата на политическо решение. И за съжаление от чести смени последната година, 4 или 5 министра на отбраната, е трудно процедурите да бъдат завършени до край. На хората от Елешница не им прави впечатление дали лети на тях хеликоптер Ми-17, който гаси пожар, или Кугър. За тях това е без значение. Важен е резултата от нашата дейност. Не е необходимо да се политизира и да се обяснява коя техника била съветска, коя западна. Това е техниката, с която разполага българската армия и тя е осигурена от политическия ни елит. Няма смисъл този политически елит да отправя критики към българската армия, към българското офицерство, сержантство и войнишкия състав. Ако има такива критики, нека да бъдат отправени единствено само към ръководството, макар и служебно, на Министерството на отбраната.